Брутално престъпление в Цар Калоян. Арестуваха 25-годишен рецидивист за зверско изнасилване и опит за убийство на непълнолетната си първа братовчетка. На нас е изключително жесток побой. Опитва се да отсече всички пръсти на лявата й ръка, след което я запалва. Престъплението било извършено в следобедните часове във вторник. Веднага след това мъжът напуснал Цар Калоян и се укрил. Бил намерен и задържан на следващия ден в разградския квартал Стражица. Осъждан е два пъти, лежал е в затвора за изнасилване на майката на сегашната си жертва, но е бил пуснат предсрочно. Докато бил в изпитателен срок, извършил ново престъпление. Най-ми е лесно да кажа, че той е психопат, затова защото той не е проявил никакво снисхождение, дезинтересирал се е след тези брутални актове по отношение на личността на жертвата. Оставил е на практика да умре, измъчван от пламъците. През това време бащата на момичето е бил в Германия, където от години работи. Късно с нощи се е прибрал в Цар Калоян. Дъщеря ми се бори за живота си. Ще му отрежа днес, как ще му отрежат на дъщеря ми ръката? Ще му отрежа и двете ръце. 5 години ще лежи, 10 години ще лежи, ще излезе, ще му отрежа ръцете. После ще се самоубие. 17-годишното момиче е в изключително тежко състояние с 30% изгаряния в болницата в Русе. Нараняванията й са несъвместими с живота, въпреки това лекарите се борят да я спасят. На извършителя ще бъдат повдигнати няколко обвинения за опит за убийство по особено мъчителен начин и за изнасилване. Затова законът предвижда от 15 до 20 години до животен затвор и до животен затвор без право на замяна. Непрекъснат трафик по главен път Шумен Карнобат тормози жителите на село Веселиново от години. Местните настояват този трафик най-после да бъде регулиран. Това е много притеснително за хората, защото минава точно през средата на селото, къщите са напукани, никой не спазва ограничение. Хората в селото са възрастни и винаги съм се притеснявала, за да не стане някой инцидент на пътя. Защото хората, когато преминават през пешеходната пътека, шофьорите на леките автомобили изпреварват през площада и се включват тук, на главния път. Това е голяма опасност за населението. По думите на живущите, трафикът, който преминава през селото, е денонощен, а опасността от пътно-транспортно произшествие е голяма. Тук винаги се движат с превишена скорост. Дали на центъра, на спирката, на гората, шосето е притварено. Тук няма живот при нас. За тук сега ние не можем да се покажем на шосето. Един път, да ти кажа един случай, влизам в него магазин, излизам. Още една крачка, ако бях направил, щеш да му убие едно момиче с кола. Тук сега идва движение, тя е спреварвал тук, бърза да иде напред. Кой какво тиска? Няма камери тук, няма нищо. Как се живее тук? Ние не можем да се покажем на шосето. И така. Някой път и да видиш какво става тук, вирига. Тук не мога да се живее. И край-краища ние сме хора. Нали така? А тия пътища постоянно, дед минават тия с камиони, не можем да преминавам, че учувам из улиците да минавам. Не може да се минават. Тия камиони, големите камиони да ги спират, да минават. И пътя не се разваля. Притеснявам много, не мога да излизам с колата понякога. Един човек излиза на усреща да гледа дали има камиони, дали няма. Там искам 2 легнали полицаи да има от моста. Много трудно. С малко дете съм, не внимават, силно карат. По-хубаво ми, защото съм гумаджия тук. Повече като има коли, по пари печеля. Не е ли опасно обаче за по-възрастните, за по-малките деца? Да, то е опасно, че те трябва, нали, пешеходни пътеки има тук. Да си минават пешеходните пътеки. Да. Мемориалният комплекс Създатели на българската държава е едно изключително достижение на архитектурата, на скулптурата и на историята. Това каза инженер Михаил Михайлов, отговарял за строителната част при изграждането на паметника в предаването на телевизия Шумен в обедната почивка. Конструктивно той наистина има няколко много сериозни постижения.
Бетонът действително е колкото за един квартал, говоря само за паметника, е 27 000 кубика, иначе с подхода е значително повече. 27 000 кубика бетон, като фундамента на това съоръжение е общ под 8-те тела, висок 5 метра, с арматура, да, с арматура, която е номер 36, почти колкото дъното на чашата. Така че това е една огромна плетеница и заедно с телата представлява общо една конструкция. Там има един интересен момент, ще вмъкна по отношение на заливането на бетона. Беше много сериозна зима и след като го бяхме подготвили, падна огромен сняг и запълни фундамент. Ръководството събра пожарни помпи, разтопи снега и смука водата и ние си заляхме бетона. Имаше и такива екстрени моменти, които наистина се решаваха превъзходно. Кутия с храна за нуждаещи се поставиха на дърво в центъра на Шумен управителите на пицария в града. Ето от тази кутия, всеки, който има нужда, но няма възможност да си купи храна, може да си вземе нещо и да се нахрани. Всеки, който желая, пък може да остави. С думите изписани на кутията, организаторите призовават всеки да подкрепи благородната инициатива. Виждам, че има интерес, хората се спират, правят снимка, четат. Надявам се наистина и те да помогнат с каквото могат. Си ние като имаме нещо, ще сложим, нали? Ще донесеме, за да може, нали? Ще знаят хората, поне къде да се вземат. Доброто е заразно, смятат шуменци и призовават и други хора да последват примера. Трябва да има на повече места такова нещо. Смятам, че е хубаво това нещо, наистина. Всяко да бъде човещината е нещо, което накрепи. Като цяло е доста добра инициатива, честно казвам. Ама според мен някои хора, които имат пари, може да се вземат тайничко, така как не трябва. Изборът да вземе или да остави е лична отговорност на всеки, казват добротворците. А такива кутии вече са поставени в редица градове на страната.